Направете си с мен прическа за басейн. Преди да започнем, вадя антуража, като започваме с крем за коса. Ще го използваме, за да възстановим и укрепим косата за това, което ще й причини водата по-късно. Разделяме на две равни части, а после и на две половинки. Там, където ми свършва русата част, го разделяме. Хващаме косата назад, за да не ни пречи, и тези предни части започваме да ги плетем. Аз съм с две леви ръце и това е най-трудната част за мен, но щом аз се справям, и ти ще можеш. След като приличаме вече на Пипи дългото чорапче, вярваме на процеса и пускаме завързаната назад коса, само за да я хванем пак заедно с плитките, на които се измъчих. Тук за момент си помислих дали да продължа напред, защото много ми хареса така, но си казах не, продължавай да плетеш. И след като с бавни, но сигурни стъпки приближаваме към визията на Пипи, сега следва обрат. Буквално трябва да направите обратен завой и да започнете да ги въртите, докато не станат копчета. Тъй като аз имам много бебешки косички, ще ги прибера, но общо взето това е визията.